Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с неновините на канал 3. Днес е шестък, 28 януари. Зад мен е колегата Светлин Велков от спорта. Ще ви представим новините от последния час. Катастрофа между два леки автомобила, която изненадващо не е зверска, брутална и ужасяваща, а приятна, симпатична, взе 3 жертви. Изненадани са от липса на потрес журналистите. Загиналите не са на кайма, мармалад, смазани или разчленени, а телата им приличат на нещо положително, като лютеница споделят медиите. Загиналите са на добра възраст, от благоприятен пол и близките са в еуфория, че не са си отишли при някои от многото зверски катастрофи, ставащи всеки ден. Според полицаи, цитирани от репортери, инцидентът е станал поради великолепна скорост, която ако не се бе случила катастрофата, може би щеше да буди възхита и социалните мрежи. Веднага след като стана ясно, че няма драма, трагедия, шок и ужас, общественото внимание потърси нещо, което да ги има. След като Той бланки, аз мога да си го върта така. Аман от звукари вече нищо не става така. След като премиерът призова нацията да летува на родното Черноморие, той е решил да поощри материално тези, които са заложили на летния патриотизъм. Ваучер за 200 лева за държавни услуги и ментичка или мастичка на плажа с мене. Може да разцъквам и едно белоче или да ви пробвам на табла, обещава Борисов. Призоваващ гражданите да го придружат за 10 дни на Ахтопол. Морето с министър-председателя ще бъде в началото на август, а записвания ще се правят под този текст, чрез коментари, като за журналисти транспортът ще е в Авиоотряд 28, където ще бъдат черпени 10 годишни омари и домашно уиски. Това е поредната акция, целяща да спаси туристическия сезон, след като се очаква страхотен отлив на руснаци, чието заплати през последната година загубиха покупателната си мощ и ще предпочитат да летуват в Крим. Гърция е започнала преговори с българското правителство за купуване на лиценза на България за участие в турнирите под егидата на Европейския съюз. Сензационната новина идва в тежки времена за Атина, която е под угрозата от фалит и изхвърляне на страната в аматьорските групи поради натрупани дългове. Лицензът на България ще ни помогне да започнем на чисто без дългове, но и да запазим мястото си в елита, успокоява сънародниците си гръцкият премиер Ципрас. Въпреки липсата на конкретни параметри, хората от кухнята на двете страни твърдят, че България е склонна да се продаде за около 1 милиард евро, които политиците да си поделят набързо, след като страната ни разбра, че ще получи едва 6 лева по плана Юнкер. България има нужда от свежи пари за източване, а Гърция да запази статуквото. Сделката е изгодна и за двете страни, понеже България от слабаците на ЕС и ни дрема особено за оставането в елита. Анализираха експерти в студиото между полувремената. А сега към спорта и Светлин Велков. Здравей, Асене! Здравей, Светло! Какво ново в спорта? Спортните новини са изключително интересни днес, на този специален ден. Има така интересни повиквателни от националният отбор. Момент само да ми върнат кюто и ще започнем. Не да го удареме напред, а назад. Точно така, благодаря ви. Ивайло Петев казва... Светло, така е, когато тон режисьора трябва да ти върти кюто. Майката си е бал. Съжалявам, уважаеми зрители, но в живото предаване е така. Човек, който да е свободен да рита в събота от 21:45 на игрището на Националния стадион. Това търси старши треньорът на триколорите Ивайло Петев. Ще ритаме мъшле, противникът е добър, а ние не сме, така че няма страшно и да не е във форма. Ако е пълен левак, може някой от момчетата да го увика, ама то така си е в ритането, споделят от БФС. Ако италианците се навият, ритането ще излезе по 6 лева на човека, съблекалната няма да се доплаща, защото това е последното ритане за деня. Ако някой познава някой вратар, може да го вземе и да го пробваме и него, обяви Петев, събличайки се по навик при вида на журналистите в тясно помещение за пресконференции. Това е поредното събиране на националният ни отбор за ритане, което е изпълнено с непретенциозност и е повече повод за приятели да се съберат и да потичат за здраве, преди да си сложат дезодоранти, чист танцук и да излезнат на дискотека в Студентски град. Александър Томов чрез ЦСКА се оказа новия собственик на БТК. Офшорната компания Лик 33, която придоби Телекома, се оказа регистрирана ЦСКА АД. След отпадането на Левски във втората половина имахме нужда от нови абонати, защото в първата шестица я постигнем точки, я не. Споделя нещо като собственик на ЦСКА. Средствата, момент само, върнете, моля. През общ. Може и през общ, може и не. Сменили са ми плазмичките, чак сега видях. Така,
Средствата за сделката, червените са добили с ипотека на най-голямото недвижимо имущество на клуба, черногорският нападател Стефан Николич. Все пак искаме да видим какво е и хиляди хора да имат дългове и неплатени сметки към нас, подели Томов за психологическия ефект от придобиването на БТК. ЦСК отля... Може ли малко по-лекичко така? ЦСК отля последната си титла в друго предприятие с държавни кремиковци, което не се харесва особено на тогавашната тройна коалиция. Лицензът на шампионите бе отнет в полза на Бате Борисов. Новина от шампиона, защитникът на Лудогорец Козмин Моци получи лиценз за проучване и добив на шистов газ на територията на цяла България. Това стана след като на легендарният футболист бе помилван от БФС за показани средни пръсти, върлуване, ритане, хвърляне на пили, чукове и триони, след като бе изгонен непатриотично в мача срещу Литекс в Ловеч. Румънецът е получил концесионна сделка за всички времена, разрешителни и държавни субсидии за дейностите си, като извън редовно, малко по-бавно, ако обичате, колеги в апаратната, моля. Дейността си като извънредното в случая е, че не нагоре. Аман от звукари вече нищо не става тех. Така. Се наложило да подкупва политици, комисии, агенции, нито да даде дори стотинка под масата, за да получи обществени поръчки. На Моци бе позволено още да минава на червено и да не отработва извънредните почивни дни в събота, докато българската държава му обеща, ако стане граждански активист, да не му плаща Сорос или някое посолство, а средствата да идват директно от НАП. Както е известно, когато Козмин Моци не си плати телефона, му пращат съдия поощрител да му даде пари, за да си го плати. А също така бе питан дали му е достатъчно да изтегли 16 милиарда външен дълг, за да си плати глобата от 20 лева, след като бе уличен в източването на КТБ. Очаква се знаменитият футболист на Лудогорец да получи концесия в няколко природни парка, където да построи магистрали, лифтове, оранжеви вериги и завестници, цигари и хазарт. Както за всичко това ще получи едва 7 ордена Стара планина. И мисля, че това беше всичко от нас, Асене. Да, благодаря ти, Светло. Това е от нас за сега. Ще се видим след час. Довиждане и лек ден. Шапка. Става ми смешно, не мога. През уикенда над цялата страна времето ще бъде пивко с леки замезвания. Айде да си правим новините.